Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на нашата електронна поща. Въпрос на Петко Илиев, който е свързан с постоянното покриване на гумите в бокса, до последно криенето им, едва ли не в калъфите за гуми, дори когато автомобилите вече са на пистата, секунди преди загряващата обиколка. Каква е причината за това? Честно казано, покриването на гумите до последния възможен момент не е свързано толкова много с криенето на типа, който е избран за самото начало на състезанието, защото общо взето в по-голяма степен отборите са наясно с избора на стратегии на съперниците си, а причината за това да остават до последно покрити гумите е за да се запази в максимална степен температурата в тях или по-скоро да се поддържа в максимална степен. Знаете, че в момента гумите са с температура 70 градуса, беше 120, 130 на предните, на задните гуми. Различни промени бяха направени в хода на развитието на този толкова важен компонент в Формула 1, но в момента 70 градуса е температурата и тези 70 градуса в подготвителната обиколка трябва да станат обикновено над 100. Нали, вече зависи от условията, от начина на каране на пилота, но той е длъжен да повиши температурата, за да може сцеплението да се подобри. И причината да стоят върху гумите одеялата до последния възможен момент е тази. Да видим какво ще стане, ако се приеме, че през 24-та година гумите трябва да бъдат без подобна подготовка. Аз имах възможност в Джеда да си говоря с шефа на Пирели, Марио Изола, който много подробно ми обясни в крайна сметка в интервю в следващия брой на списанието. Това ще бъде отразено как се работи по тези гуми и на какви изисквания трябва да отговарят вече гумите за следващата година, в които и налягането рязко ще се повишава и температурата от много по-ниска стойност трябва да отиде в високи граници. Така че това е причината да се поддържа температурата максимално дълго до тръгването на автомобила. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.